Събуждаш се и виждаш покрива ти подкапал точно по време на най-силните бури. Такива неприятни изненади могат да ти струват хиляди левове и да причинят сериозни щети на дома ти. В Vjara Building BG ние знаем колко е важна надежната защита на твоя дом. Нашите опитни майстори откриват и отстраняват проблемите с покрива ти бързо и ефективно, преди да се превърнат в скъпи ремонти. Ние сме професионалисти в сферата и работим от малки поправки до пълна промяна. След толкова години в бранша мога да кажа, че ние сме експерти и сме отсели точно най-добрите материали, с които работим от години. Точно заради тези материали и нашите майстори ние заставаме зад думата гаранция. Сега ще ти покажа няколко клипа на нашите доволни клиенти, за да се увериш сам, че ние не сме поредните измамници. Здравейте! Препоръчвам ви Vjara Building за всякакви ремонти и за ремонти на покрив. Много съм доволна и желая на момчетата успех. Здравейте! Този навес ми е построен от Vjara Building BG. Момчетата са сериозни, отговорни, точни. Строго ги препоръчвам. Всеки, който иска да се направи навес, ето за пример. Здравейте, приятели! Намираме се в ЖК Свобода. Много се радвам, тъй като открих Vjara Building в интернет и се доверих на професионализма и опита. Промените са перфектно направени. Можете да видите. Супер! Благодаря много и чао от мен! Добър ден, драги клиенти! Ако решите да ги наимате тези момчета, много са стабилни. Аз съм доволен от техната работа, така че вие, ако решите да ги наимате, няма да останете разочаровани. Ще бъдете доволни. Приятен ден, хубав ден! Благодаря ти, дедо Толи! Здравейте! Искам да изкажа благодарността си към Vjara Building, които ми свършиха страхотна работа за ето този покрив тук едната половина. Течеше зверски, веднага се отзоваха на сигнала, дойдоха, направиха оглед, след което за 2 дни свършиха изцяло обещаната работа, така както беше по договор, с пререждане на керамиди, слагане на мембрана, нареждане на другите дъски отдолу, отпред челните, плюс обшивка и водосточната тръба. Така че всичко е точно в момента. Няколко пъти валя и то силно, теч повече няма. Така че момчетата са супер, доверете им се, няма да сбъркат. Обади се на телефонния номер, който виждаш на екрана и си запази безплатен оглед и консултация с нашите експерти. Довери се на нашите услуги и спи спокойно.